Здравейте, аз съм Георги Ташев и днес искам да ви кажа защо тренирам баскетбол на колички, на какво ми научи този спорт и какво ми дава всъщност. Първо, защо го тренирам? Защото ми дава енергия, кара ме да се чувствам жив. Просто такова чувство имам винаги, когато вляза в залата. Много го обичам. А отговора ми на това какво научих от баскетбола е дисциплина, постоянство, отговорност. Този спорт, ако ги нямаш тези неща, няма да преуспееш. Трябва да си корав, да тренираш, иначе ще стоиш пред телевизора и ще гледаш мачовете на други отбори. Благодаря за вниманието.